Archie, 7, 8, 9, 10. Now how many? How many? How many? Three. Ма дигни хубаво да видят как се да дигни хубаво да видят. Three. Окей. Хайде да видим. Диде. What have you got? Дигни я високо да видят всички. Kite. A kite. A dog. Браво, отлично. I've got всичките. I've got a train. Браво. Следващото това имате. I've got a kite. Добре. I've got a teddy bear. Okay. I've got a bird. И I've got a doll. Окей, огледайте се назад и сега раздавам осветяванките, всеки да загради това, което има. Така, моля абсолютно всички огледнати. Ваню? Не. Ноел, Антония, които са с вас, сме изучавали. Първо, всеки да си подготви показалето. Не знаете, че с него показваме. Я ми покажете с пръст, че ето тази картинка горе. Вижте къде. Къде се намира? Долу. Долу. С пръст, че глава на горната картинка. Долу. Добре, браво. Къде се намира? Йо-йо. Йо-йо. Добре, къде се намира boat? Добре, къде се намира train? Добре, види. Така, всеки си харесва една картинка от тези, които сме изучавали, само да свети в цвят, който на него му харесва. След това всеки ще каже какво има. Това означава, че тази играчка я притежава и има. И след това ще ми каже какво има на английски цяло изречение. I've got